И от другата страна имам друго. Какво е другото мнение? Мисля, че ще стигнем до някаква промяна скоро. Тя вече е факт. Само че постепенно. Постепенно. Да. Какво се очаква от тук нататък вече? Очакваме оставка. Аз лично очаквам оставка, насрочване на избори. Това е единствения легитимен инструмент за решаване на проблеми в демократична държава. Другото е това, което се опитват да направят управляващите, да докарат 80 автобуса от провинцията с хора, които дори трудно говорят български. Мисля ли, ще са платени тези хора? Не, аз не казвам дали са платени. Аз няма да влеза в този режим на говорене на Мая Манолова, която непрекъснато говори за силите зад протестиращите, сякаш ние сме малумници, които нямаме собствено мнение, не можем да изразяваме собствена гражданска позиция. Аз няма да влеза в този режим. Аз вярвам, че тия хора искрено подкрепят правителството, но това е начин да бъдат конфронтирани групи от обществото, което комунистите много добре умеят да правят през всичките 50 години, които са управлявали. Провинция срещу София, интелигенция срещу работници и така нататък. И те някак си да седат винаги отстрани. Сякаш те нямат участие в това. В този смисъл изборите са начин да бъде разрешена кризата. Криза очевидно има, колкото и да се завират главата в асфалта около Народното събрание. Криза има и това е криза на легитимността. Основно. Те нямат нуждата легитимност да взимат решение като това, което е днес. Да теглят дори 1 милиард. Просто нямат този кредит на доверие. Това дори го потвърдиха дори голф социолозите с половин уста, че 23% е подкрепата за това правителство. Не може срещу 80% да управляваш и да взимаш решение, да заседаваш 4 години зад мантинела, която обгражда целия квартал. Подозираме и от околовръстното вече ще сложат заграждение. Някакво пожелание към всички хора, които се борят за промяна? Ами да отстояват правата си. Това е. Благодаря ви много.